So I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a comer. This is fucking awesome. Is that your grandma's coat? Здравейте на всички! Днес ще ви кажа как да си създадете пейзаж. Нали, как да си направите пейзаж? Много лесно, ако сте на Windows 7, ще стане много лесно. Ето, натискате десен бутон на мишката и влизате в персонализиране. Като натискате персонализиране, отивате на изтеглите още теми. Можете да си изтеглите всичко, нали, избирате там. Ето, натискате изтеглете. Аз ползвам модула, вие можете да ползвате. Ето като това, тая, натискате долу, натискате Save. Ето сега чакаме да ни... Ето една минута. След... ако не сте разбрали, можете да върнете клипа и да видите как е. Това трябва да усещам как е windows.microsoft.com. Добре. Мога да добавя това и това. Всичко е... Не знам че не. Ето, сега виждате. Нали, разархивира се. И 3, 2, 1. И ето го! Ето го! Това вече е иконата, само да видя нещо. Като влезете там, трябва... аз ще си променя, нали, изображението. Моето какво беше? Ето, можете да си изтеглите Sunny Shores. Сега ще ви кажа как. Ето, тук търсите Sunny Shores. Ама тук, къде беше? Most Popular, някои. Ето, можете да избирате всякакви... Ето, това, като натиснете Most Popular, отивате по-надолу. Когато изтрибвам, чува се нещо като влизане на вода, а когато се включи, чува се някои лебеди или какво беше, чайки ли. Когато ви издава грешка, издава се един звук на кораб, нали, авария, нещо такова. И това беше всичко от мен и за видеото. Дано ви е харесал и скоро! This is how I show my love. Oh, baby.